Маржа на брутната печалба е финансово съотношение, което показва колко от приходите на компанията се превръщат в брутна печалба. Изчислява се, когато брутната печалба на компанията се раздели на нейните приходи. Например, ако компанията има 6 милиона долара брутна печалба и 10 милиона долара приходи, маржа на брутната печалба ще бъде 0.6. Това означава, че 60 цента от всеки долар приходи се превръщат в брутна печалба. Когато умножите получения резултат по 100, ще видите маржа на брутната печалба като процент, който показва какъв процент от приходите се превръща в брутна печалба. В този пример, 60% от приходите на компанията се превръщат в брутна печалба. Компаниите се стремят да постигнат високи стойности на маржа на брутната печалба, тъй като това показва ефективно управление на разходите, свързани с производството на продукта. Ниските стойности при маржа на брутната печалба показват, че компанията не управлява достатъчно ефективно разходите, свързани с производството на продукта. Когато сравните маржа на брутната печалба с стойностите за предходните години, с този на компании конкуренти и медианата за индустрията, ще видите колко добре се представя компанията в момента. Общо приходите от продажби показват всички приходи, които е генерирала компанията от продажби на стоки и услуги. Брутната печалба се получава, когато от общо приходи от продажби се извади себестойността на продажбите. Себестойността на продажбите включва само разходите, които са директно свързани с производството на продукта. По-ниската себестойност на продажбите води до по-висок марж на брутната печалба, както и обратното. По-високата себестойност на продажбите води до по-нисък марж на брутната печалба. Можете да видите брутната печалба и общо приходите от продажби в отчета за приходи и разходи на компанията.